Дигнете чиниите и проверете кой е късметлия. Да излезе тук. Заповядайте. Проверь подпитку. Оля. Проверили. Ничего. Тези, които имат късмет, ще имат късмет през 2015 година. Ако обичате да дойдете тук. Заповядайте. Вие. Ето една има късметлия. Снежана. Една дума да... Кого-то должно быть на столах. Тарелки поднимайте. Почему прилет какая-то бумажка? Ничего нет. Слава, подними свою тарелку. Много здраве, щастие и много успехи през 2015 година. Аз поздравявам всички от руската общност, обаче се запазвам че умеят да се веселят, че ще събират всяка година и аз преглеждам всички фантастични заложби.